Знаме то за мене. Здраве. И по мене около ама сега на майстор. Добро е да знам барем на кой. Хайде. Ти го остава. Оттам трябва да я забера, ама ако не днеска се бавя. Ако важи. Хайде. Дечки, далеко ли е? Тежко ли беше? Тежко ли е, дечки? Не.